Така, здравейте на всички! Аз съм Аро от дуетът ни с Хриската, Ado and Хриската Productions. Начало първо искам да ви благодаря за 9-те показвания, които направихме от съвсем скоро наистина накачването на клипа и 2 лайка. Благодаря ви за тях. Като начало това е втори клип и как се изтеглят мапове на Майнкрафт за пореден път ви казвам, че не съм фен на Майнкрафта. Но аз съм фен на CS, да кажем, или дори FIFA. И така, че малко хора. Окей. Така. И така, като за начало, значи, влезете в този сайт, който ще оставя линк. И това, като правите, си избирате мап, да кажем Adventure Map. Аз съм избрал такъв да експеримент. Не, аре, няма да експеримент, някакъв друг. Не, аре, какъвто и си избирате, цъквате Adventure или тук са така. Да кажем I'm no dumb и някакво такова този сорт. Тъй долът мап. След което ви си изтегля мапа отдолу. Можете да си избирате между... Какво стана, бе? Добре. Аз викам няма музика нещо. Между паркур, survival, puzzle, game, city, creation, horror и така. I'm no dumb. Брат, видях една R&B дива, вика аре бе нига, няма ли да налееш, уискито не ми стига. Когато я гледа човек даже не мига, чака тя на опашка, но тя не пристига. Тя е тъна клетнига, опасна интрига, обича да я връзват за леглото с верига. Знае всичко на абсурдна извост, до бела жига, винаги е отворена, но за мен е отворена книга. Не съм Чък Норис, но пия на ексо чешмата, брат. Що са ми две в кревата, настъпват ми крилата, хващам страк апарата. Снимам малката, снимам и сестрата. 24 карата, усмихвам се широко. Кадри флашове в хард диска надълбоко. Движихме се леко, пеем коко джамбо, но всякъде е сняга, аз съм in the jungle. Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат. Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Кажи кой видях, брат, кажи кой видях.